Добре дошли на първия ден от 21-дневното предизвикателство за медитация. Нека седнем удобно и комфортно. Първо, нека да раздвижим ръцете си. Разклати ръцете си и нека поставим дланите си в скута, както ти е удобно. И нека затворим очи. Нека държим гръбначния си стълб изправен, а тялото отпуснато. Ние сме дошли на тази планета, тежейки 4 кг. Спомни си теглото на тялото си. Ако сега е 60-70 кг, и постави тежестта си изцяло на мястото, на което седиш. Нека поемем дълбоко въздух, задръж въздуха и се отпусни. Почитай своето тяло. Тялото ти е скъп подарък за теб от природата. Осъзнай цялото си тяло. Кожата, тъканите, мускулите, кръвоносните съдове, костите и всички вътрешни органи. Тялото ти е ценен подарък за теб. Сега нека дойдем до второто измерение. Дишането е това, което поддържа тялото ни живо. Тялото ти е живо заради твоето дишане. Поеми дълбоко въздух и се отпусни. Вдишването зарежда тялото с енергия, а издишането носи отпускане. Това се случва през цялото време. Нека почетем своето собствено дишане. Осъзнай въздуха около теб. Както рибата е във водата, ние сме във въздуха. Отпусни се повече и повече. Нека насочим вниманието си към върха на главата.
и осъзнай празното пространство над главата си. Become aware of the space in the entire room. Осъзнай пространството на цялата стая, в която седиш. Hamara sharir baati hai to man jyoti hai. Man ka vistar sharir ke charon or hai. Jo bhi vichar aa rahe ho man mein aane dein. अच्छे बुरे सभी विचारों को स्वागत करें. एक और गहरी सांस लीजिए और छोड़िए. विचारों को गले लगाते जाएं. Embrace all the thoughts. Прегърни всички мисли. Приятни или неприятни мисли. Добри или лоши мисли. Become aware of a point right in the center of your heart. Осъзнай точка точно в центъра на гръдния ти кош. И поеми дълбоко въздух и издишай и се отпусни. As the body relaxes, the mind expands. Когато тялото се отпуска, умът се разширява. А като умът се разширява, тялото намира дълбок покой и релаксация. В този момент нямаш нищо за правене и нищо, което те интересува. Просто се отпусни. इस वक्त इस घड़ी में ना करने को कुछ है ना जानने के लिए कुछ है केवल विश्राम करें अपने आप में विश्राम करें रिपोज इन योरसेल्फ почивай в себе си. You are a fountain of love. Ти си фонтан от любов. Ти си океан от блаженство. Почивай в себе си. Muskurate, muskurate, gehri saans lijiye, take a deep breath in. Поеми дълбоко въздух с усмивка и издишай с усмивка. धीरे धीरे
शरीर और परिसर के प्रति सजग हो जाए। एक और गहरी सांस लीजिए और सांस छोड़ते बावने पुस्तक पेन, можеш да отвориш очи.